Природата има баланс. Всяко ин има своя тян. Всеки ден е последван от нощта и всяка нощ е последвана от ден. Всяко вдишване си има издишване. Всяка трудност е последвана от лекота. Това е сигурно. Затова нека прегърнем момента и да прегърнем лекотата. Всички състояния на дисхармония и дисбаланс в живота по отношение на здраве, отношения, професия или в жилището могат да бъдат сведени до неравномерно разпределяне на инь и ян. Във всяка дейност е хубаво да се стремим към балансиране и редуване на противоположните сили. Всяка силна и усилена тренировка трябва да се редува с някакви моменти на почивка. Когато много действаш е хубаво и много да мислиш в някакъв момент. Не можеш само да действаш без да мислиш. Не забравяй да си даваш крайностите, за да намираш баланса.